2, 3. Сега човешкият дух стига да си общува с стария дух. Той е много стар и много мъдър. Много стар дух от много старо време. Днеста на Виктор Илянов Илиев, роден 1988, 23, 12 в петък вечерта, вид Войнов общата в час 10:50. Земя. 9 астрални нива. Интелектът. 1-9. Това са те. 8-8. Това е вида вечността. 2, 3. Това са 5 кадъра. Въртящите 2-3 минути в ума. 12. Това е звука. Трите звука въртящи се за 1-2 часа в съзнанието. Светия дух. Бог, Отец, Създателя. Човешкият дух следва правила скоростта на мисълта, 9 измерения. Много старо време. 1-2. 3. Той е много стар дух от много старо време появен. Много мъдър, много старо време. И сега до тук. 4. Страшно умен Господ прави записане на тези нива. Де дух старо появен. 5. Тъмният дух попаднал в едно време. 6. Горският дух роден в ново време. 7. Младия дух сега появен от ново време. 1, 2, 4, 5, 6 и 7 умират. Само ти не умира. Той е много стар дух. От много старо време. Много мъдър.